Ето го поредния дришляк, който скърца. Супер траус. Навярно никой не му се качва в скапания ван. СА 7463 ТХ. Същото направи и този. СВ 1869 СЕ. Нека да ги има фотографирани, защото друг няма кой да им обърне внимание на този свят. Гнусният градски транспорт 1189 102 СВ 4361 АК. Нека да започне да бъде глобявана тази свалоч, тъй като прави абсолютно всичко възможно да преустанови дейността си, което е лошо за всички нормални хора на планетата Земя. Кой трябва да вземе превес? Градският транспорт да започне да бъде глобяван 3136 СВ 70 68 АС. Нека да започнат да бъдат освобождавани от длъжност, тъй като те не могат да изпълняват такава. Ето още едни смешници. СВ 5980 ХК, не докоснати от природата. Спирам вече да обръщам внимание на градския транспорт, защото цялата ми памет отива само за тях. Тези хора си плачат. Те просто се молят на колене за внимание. 1185. Ето за пореден път СВ 7107 АС. За пореден път им отделям страшно много време, но мисля да спра да го правя. СВ 7293 ХК. Ето това тук. И продължава. Грозно нагло джвака с БГ знамето, разбира се. Някакви ръкави. Само описвам, защото това си е стереотип. СВ 3877 НВ. Това скърца и сега ще го чуете, че пак продължава да скърца. Скърца и ЕН 3760 МА. Но айде да отделим цяла минута на това нещо, защото явно е много важно да му обърнем внимание.